представлява това, което днес доктор Зоя Андонова и Иван Николов, който е написал един прекрасен предговор към тази книга, това, което те ни представят, това е една реконструкция на замисъла на Симеон Радев. Значи тази книга не е съставена така, както примерно би била издадена, да кажем, от издателство Български писател, така както се издава класическо литературно наследство. Там ние бихме били принудени, според строгите принципи на текстологията, бихме били принудени да подадем всичко хронологически, така както то е поместено в съответните броеве на Вечерна поща и да представим просто текстовете на Симеон Радев с оглед на това как те са били изпращани от Русия. Замисъла на Зоя Андонова е много по-амбициозна. На няколко места в самите текстове Симеон Радев говори за своята бъдеща книга за Русия. Той казва, а в моята бъдеща книга, като направя книгата, как се ще станат нещата. Там ще представя и един после ще говори за един въпрос. Именно Зоя Андонова събрала, извадила от скрития от Народната библиотека течение, скритото годишно течение на Вечерна поща, не знам, може би тя го е скрита, за да направи тази книга. Извадила текстовете на Симеон Радев, тя ги подрежда по една друга логика. Значи това е другата логика на създаване първо на три дяла. Три дяла, които първо ни представят ходовете на самата руска революция, след това ни представят дейците и партиите на тази, т.е. така да се каже, колективните персонажи, колективните персони на тази руска революция. И на трето място тя вече ни представя текстове, които са свързани с взаимоотношенията между България и Русия, включително начина, по който евентуално ще се отнася към българските драми и най-вече, разбира се, великата голяма българска драма за Македония. Как ще се отнася новия посланник, новоназначения посланник, който Симеон Радев го заложи още в Санкт-Петербург. Значи как той ще се отнесе към българските искания и най-вече, разбира се, как той ще се отнесе към знаменитите претенции на сърбите да присвояват, така да се каже, да присвояват вниманието на Русия за сметка на България. Значи, така наречения сръбско-български спор, не само за Македония, а за сръбско-българския, вечния сръбско-български спор за това, кой е по-мил на Русия. Един вечен българо-сръбски спор. Ето, цялата тази проблематика е дадена в третия дял. Разбира се, за нас тази книга, така както е композирана в тези три дяла, тя наистина е изключително важна, изключително ценна и изключително, бих казал, потресаващо интересна. Тъй като имах възможност съвсем наскоро отново да бъда в Санкт-Петербург и да изнеса един доклад за българската тема в творчеството, в научното творчество на великия Пьотър Бицили. Един доклад, който предизвика огромен интерес сред руските колеги, не заради това, че аз съм го написал, а заради фигурата Бицили, която все още не е усвоена от руската хуманитаристика. Знам как се интересуват днешните руски хуманитаристи, историци, как се интересуват от тези велики фигури на руската либерална демокрация. Най-вече Милюков. За тях Милюков в момента е митическа фигура. Буквално митическа фигура. Искам да ви кажа, че един от централните площади в Москва, именно площад от Дзержински, днеска носи името в Москва. Днеска носи името Милюков. Да. А Милюков, както знаете, е голям български приятел. Милюков е автор на прекрасна малка монография за нашата конституция. Милюков е един от авторите на толкова важната за нас, българите, анкетата Карнеги. Милюков, освен това, е участвал в 3 експедиции в Македония, където потвърждава българския характер изцяло на това население в Македония и в Беломорска Тракия. Безусловно. Милюков поддържа контакти с български изследователи, български учени в неговата следреволюционното му битие като една от най-видните централни парижки фигури. Но тук Милюков е в стихия.
партията си. Тук Милюков е представен като всъщност един от големите водачи на либералите, на конституционните демократи или на кадетите, както ги наричаме, така да се каже, това е тяхното обикновено название, а той идва, както ни обяснява Симеона Девипа, от КД, конституционни демократи, от там кадети. Аз между прочим до този момент, като не го прочетах тук, не знаех откъде идва това кадети, а пък самите кадети, руските конституционалисти, демократи, са едни от вдъхновителите на радикал-демократическата партия, към която аз лично имам такава особена слабост. Значи те са големи вдъхновители и не случайно списание Демократически преглед ги представя мощно през цялото време. Тук обаче Симеон Радев надниква в лабораторията на руската революция. Той ни показва как се съперничат партиите, как се раждат партиите, не само партията на конституционните демократи, към които той безусловно има абсолютно не само симпатия, но в голяма степен се идентифицира с тях, но той ни показва по прекрасен, удивителен начин и партията на селените, показва ни как селените всъщност излъчват своите водачи, показва ни измамените очаквания на Вите, на министър-председателя, който очаква, че ще бъдат излъчени някакви мужици, които ще бъдат манипулирани, затова в самия проект, така да се каже, избирателния закон, в избирателните принципи се залага там да има гарантирани групи на представители на селените, но се оказва, че първо в Русия, и това някакси Вите не го е така осъзнал, въпреки че е толкова дългогодишен политик и дългогодишен министър-председател, значи в Русия, включително интелигентите, които произлизат от селските съсловия, продължават да се водят принадлежащи към тези селски съсловия, следователно могат да бъдат издигнати и като представители на селените. И те издигат удивителни личности, включително една личност, от която Симеон Радев много се възхищава, който в него той вижда един не само по-английски образован, по-английски школован политик, но и един сдържан по-английски човек, който носи и финеса, и аристократизма дори на един английски представител на висшата класа. Показвани са ни и социал-демократите, доста критично. Показвана ни е и тази реторта, в която кипи бъдещата руска революция, октомврийска, последната, можем да кажем, че това е революция и че е преврат. Показва ни се доктринерството, още тук ми се показва доктринерството с отказа всъщност на социал-демократите и на меншевики, и на болшевики, и на Марков включително дори, който е представен тук от Симеон като една мъдра фигура. Техният отказ, нежелание да участват в бойкота, който те правят на изборите, на тези първи избори. И което довежда, разбира се, до тяхна загуба всъщност на влияние, загуба на възможности да въздействат върху руското общество. Удивителен е наистина анализът, който прави Симеон Радев. Той в никакъв случай не е превзет анализ, не е анализ, който да се прави с една предварително готова теза. Той е анализ, който непрекъснато се сменя, непрекъснато играе. Той е подвижен анализ. В зависимост от това с кого се среща Симеон Радев. Разбира се, че той се среща с Пьотър Струвен. Естествено, че се среща с Милюков многократно. Но се среща и с Вите, среща се и с Ламсдорф. Между прочим, скоби искам да кажа, че внука или правнука дори на същия този Ламсдорф, който е дългогодишен министър на външните работи, в Русия, неговия правнук, много пъти идва в България. Това е един от най-видните деятели на днешния либералния интернационал. В момента почетен председател. Отто граф Ламсдорф се казва този човек. Почетен председател на либералния интернационал и министър в федералното правителство в Германия, особено на, така да се каже, лендерско ниво.